връзка с вас от моето импровизирано домашно студио. Възможни са странични шумове и смущения. Надявам се, те да не попречат на целта на нашето представяне. В предишните уроци обърнах вашето внимание на това как чрез използването на легато тапинг техника могат да се свират бързи, продължителни и ритмични слова. Показвах ви също как на базата на един несложен мелодичен мотив може да се изгради едно цялостно, бързо, продължително соло, отново изсвирано с помощта на легато тапинг техниката. Днес искам да обърна вашето внимание върху това как отново с използване на легато тапинг техника могат да се свирят бързи, разложени акорди. За тази цел ще ви демонстрирам едно соло. Разложените акорди в това соло са базирани на една хармонична прогресия. Първоначално искам да ви покажа тази хармонична прогресия, която е с добре интегрирана завършена мелодична линия. Ще я свиря в бавно темпо в размер на 4/4 триоли. Ще използвам софтуерни барабани за фиксиране на ритъма. И така, на базата на тази прогресия ще ви демонстрирам сега с използването на легато тапинг техника и свирване на бързи разложени акорди. Отново ще си послужа с софтуерни барабани, които фиксират ритъма. Темпото ще бъде по-бързо в размер на 16 триоли. Преди това искам да отбележа, че всички материали, използвани в това видео, са авторски. И така, от солото, което току-що ви изсвирих, се вижда какви са възможностите на легато тапинг техниката при изсвирването на бързи разложени акорди. Разложените акорди бяха базирани на прогресията, която ви изсвирих преди това в бавно темпо. Какво би се получило обаче, ако ви изсвиря същото соло в друг ритъм? Скоростта на ритъма е същия, но ударните инструменти ще бъдат в размер 16 четвъртини.
Какво би се получило? Сега ще ви покажа. Във второто соло, разложените акорди и свирени с китарата в режим на триоли влизат в контрапункт с ударните инструменти, които свирят в режим на 16-тини в размер на 4/4. Това дава друг енергиен заряд. И двете сола в съчетание с ударните инструменти звучат по различен начин. Кое от тях е по-добро, зависи от музикалното произведение, в което искате да използвате този похват. С това представяне ви демонстрирах какви са възможностите на легато тапинг техниката при свирването на бързи и ритмични разложени акорди. Вижда се, че без особени усилия на двете ръце може да се постигне достатъчно голяма бързина и продължителност при свирване на последователни разложени акорди в прогресия. Как обаче да се изсвират тези разложени акорди в детайли е предмет на допълнително индивидуално обучение. За контакти с мен можете да използвате линка, публикуван в видеоклипа. Благодаря за вашето внимание и до нови срещи!